Колонка имаме и за двубойта от 16 часа и 5 минути във Висшата лига в неделния ден. Първо предложение, Астън Вила да победи Улвърхемптън. Преди всичко останало домакинския фактор, формата на Астън Вила. Улвърхемптън са просто безобразни в защита. Аз продължавам да си мисля, че въпреки страхотните резултати все още не сме видели най-доброто в изпълнение на възпитаниците на Унаи Емери и те ще стават все по-добре изглеждащи на терена с напредване на сезона. Улвърхемптън още няколко загуби и струва ми се тотално ще приключи с надеждите за оцеляване. Местно дерби, Астън Вила отдавна така не е бил в толкова по-добро състояние от Улвърхемптън и струва ми се, че бирмингамци ще използват набраната инерция. Уест Хем Ливърпул и двата отбора да отбележат. Честно казано, съмненията ми тук са свързани повече с чуковете, но всъщност на фона на играта на Ливърпул в защита май ми се разсейват тези съмнения. Ливърпул има класата да вкара гол, въпросът е дали има увереността, дали има желанието най-вече да спечели тази среща. Ако го няма, много трудно ще се получат нещата за червените. И Брайтън с над 11,5 удара срещу Нотингъм Форест на Сити Граунд. Както и да върви матча, Брайтън си играят едно и също. Опит за контрол на топката, присъствие в противниковата половина. Дори и да вкарат рано, не ме притеснява, че ще се дръпнат назад. Не съм сигурен, че ще спечелят, но съм сигурен, че ще доминират и тези 12 удара ми изглеждат напълно постижими. Приятели, от известно време имаме една супер опция тук в Betano. Betano Social се казва. Ако не сте я проверили, непременно я вижте, защото тя наистина е супер. Обърнете и внимание, тя може да ви бъде много полезна за залозите и да вдигнете сериозно успеваемостта си. В Betano Social можете да споделяте фишовете си, можете да коментирате вашия избор, можете да коментирате фишовете на другите, да си помагате с други думи и накрая да излизат мачовете. Нали? Това е най-важното в крайна сметка. Създайте си профил и сте вие, както се казва. Това на мен, което най-много ми харесва, е възможността фишовете да се споделят. Харесва ти нещо, взимаш го и го играеш. Наистина става много лесно. Има точки, с които се прави класиране, можеш да видиш най-успешните типстъри, можеш да копираш техните залози. С две думи, топе, разгледайте го. Обещавам ви, че няма да съжалявате. Betano Social, създаваш си профил и си ти. Действайте и ще да ми кажете после задължително дали има ефект.